Здравейте, аз съм Шарок Екс и добре дошли в Roblox, където ще играем Грани. Хоу, хоу, хоу! Ето, че картата е офис, а Грани ще бъда аз! Играта е напълно безплатна и линк към нея ще може да откриете долу в описанието, така че ако искате може да ми изпратите и покана за приятелство. Хайде, 3, 2, 1, ето, че съм будна бабичка. Така, поставям, чакайте, няма да поставям тук капани. Вижте само какъв меч съм си взел. Ето ги момиченцата, мале ще ги накълцам. Няма да си измъкнеш от тук. Ще поставя и едно капанче тук, което е ръждасало, така че да може да ви се инфектира, ако случайно попаднете в него. Ела тука, ей, Дино, бързо. А, така, един по-малко. Хей, момченце, стой тук. Един вече умря, ти ще си следващия. Между другото, картата е доста изи, така че ще бъде странно, ако не успеят да ми се измъкнат. Аз няма да се дам толкова лесно. Нали знаеш, че няма как да ми попрежиш? Хи-хи-хи-хи-хи. Мале, трябваше да поставя капан някъде от другата страна, така че да се хванат. Ето сега, аз съм им запушил тази страна. Те обаче не се усещат и продължават да бягат. Дали ще успея да ги пресреща? Ето ги! Ема, момиче! Хе-хе! Мале! За малко да се хванеш. Стой тук, стой тук, стой тук. Ще поставя и на тази врата капан. Ооо, ще те преседвам до края на живота си, базикам се. Така, поставил съм и там, и там. Така че сега, ако и той дойде от тук, и тя ако още е долу, а не се е качила на вторият етаж, мисля, че ще успея да я спипам. Така, качила се. Добре. Тук обаче падна в капан, защото не може да скача. Всъщност оттам може да изпадне обаче. Ех да му се не види. Ще скочи ли? Да, точно така. Да видим, ще тръгне ли право към капана ми? Хоп! Ами, точно така. Ау! Тя си минала отстрани. Темит! Ще поставя още един. Аз обаче ги изгубих тези младежи. А не си гледам вратите и те ще се измъкнат, ако продължавам да не ги следя. Опа, някой штракна на капана! Измъкна ли се? Ами, седиш тук. Стой още! Умри, умри! Добре, този пич е мъртъв. Трупът му скоро ще изчезне. Убих двама. Остават ми още двама. Като това момиче... Ето сега вече... ще бъде настигнато от моят меч на справедливостта. Хайде, бабо, настигни я бързо. Оле-ле, ама защо ми се струва, че тя бяга по-бързо от мен? А да му се не види, ти я стави, засмяна са. Къде ще тръгнеш? Аха, този път се усети да тръгнеш на другата страна. Добре, момиче, сега обаче ще те запуша. Тъс работа няма да стане. Тъс работа няма да стане. Чакайте сега, как да го измисля. Добре, поставям капана тук. Скача, бе! Скача, бе! А! Ще ме разиграваш ли? Добре, момиченце, добре. Няма да ти се дам толкова лесно. Аз ще бъда по-добра бабичка, така. Изчака се. А сега да видим на къде ще бягаш. От другата страна съм ти сложил капанче. Хи-хи-хи-хи. Дали ще мине покрай него обаче? Штракни, бе! Ах, ти гаден капан! Ще поставя още един тогава. Нека са два за по-сигурно. Проблемът е, че има още един четвърти човек, който си нямам идея къде е. Това момиче къде отиде, бе? А, да му се не види. Опа! Ето къде отиде. Ой, what the fuck? What the fuck? Помощ! Е, това не е честно! Тя обаче май не знае как да се измъкне от капана ми. Оле-ле боже, някой не си беше гледал туториала. И... затова и си умря. Ето го и последният човек от тази група. Ако го убия, ще дойдат нови хора. Така, а, what? Откъде сте? Двама, бе! What? Добре, няма значение. Убий ги. В някой от аглите на клипа ще сложа каунтър, който да брои колко убийства съм направил, понеже вече забравих. А този човек тук-що умря.
Супер! Нямам идея вече наистина колко бих. Мисля, че са около 5-6. Абе, това момиче как се природи, бе? What? Или нещо се бъркам, не знам. Хо-хо-хо-хо. Къде ще бягаш? Опа, тук е кейкарта. Тази кейкарта е важна. Ай, аз съм твърде дебел, обаче. Това местенце е доста добро за криене. Аз не мога да се завъртам. А, да ти се не види! Ти баба си ли ще разиграваш, бе? Ей! Руса женички, ела тука, бе! Ядосах се! Не мога да се занимавам с теб. Хайде, живей! Мога ли да те гледам от тук, обаче? Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Къде си? Още ли седи зад това? Да. Добре, наистина няма да се занимавам повече с нея. Значи хората играят на една от най-лесните карти и погледнете, не са стигнали до никъде. Ох, колко гадна бабичка съм. А когато играя и колкото повече играя, получавам едни парички, ето тези, и мога да си подобрявам бабката, като мога да я правя по-страшна и с по-яко оръжие. След играта ще ви покажа. Ето че и на вторият етаж не са направили абсолютно нищо. А така като гледам из цялата карта, май само ето това момиче е живо. И сега май е АФК. А! Ударих ли тебе? А, влязох тука. Добре. GG. И тя почина. Разкарай си гадния труп. Не мога да мина. Баба се заклещи. Оле-ле, мале. Къде сте, младежи? Защо не ви виждам? Къде се криете, мини мои? Тук ли се криеш ти, малка руса женичке? Вече наистина не виждам абсолютно никой и не чувам никой. И ето, че играта свърши, понеже спечелих. Както ви обещах, сега ще ви покажа и откъде може да си закупувате доста яки неща. Отивате на шопа и тук имате бухалки, имате очи, имате роклички и накрая завършваме с едни доста интересни маски. Най-скъпото нещо, което мога да си взема с тези пари, е това мачете, понеже останалите неща са с пари, които се закупуват. Да речем, нека си закупя ето този kitchen knife. След това отивате в инвентара и тук можеш да видите всичко, което имате. Натискате върху него и вече го виждате в ръката ми. Това ще бъде всичко от това видео, както ви казах в началото, линк към играта ще има долу в описанието, може да отидете на моя профил и да ме посевате. Освен това ще приема абсолютно всеки, който ми изпрати покана за приятелство. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така може да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!